Необичайен инцидент предизвика смут и забавяне на полети на летище София. Около 21 часа с нощи засечен неидентифициран дрон. Управлението на летящи обекти над летището е строго забранено и би могло да предизвика сериозни инциденти. Дронът е бил засечен на прага на полоса 09 от към столичния квартал Христо Ботев, след което е изчезнал. Прелитането му съвпада с 6 полета от и за летище София. Заради опасността, която представляват случайните прелитания по пътя на самолетите, вице-премиерът и министър на транспорта Гроздан Караджов поиска антидрон системи на всички български летища. Но как се стигна до инцидента и какво знаем за дрона и собственика му, включваме Алекс Донев от летище София. Добър вечер! Добър вечер. Все още не е ясно кой управлявал летателното средство, което е навлязло на територията на летището и защо всъщност то е било тук. Сигналът, всъщност самият дрон е засечен с нощи в 21 часа и 13 минути. Останало е в района около летището около час. Сигнализирани са за това Министерството на вътрешните работи, Министерството на транспорта и ДАНС. Образувано е досъдебно производство, съобщиха от Вътрешното министерство, материалите са докладвани на Софийска градска прокуратура. Повече за инцидента вижте в следващото видео. Aerodrome, there is an unidentified drone operating and the airport is closed at the moment. We have to wait at least 50 minutes. Това съобщение чуват Александър Миланов и останалите пътници, чакащи самолетът им да излети за Варна. Полетът вече имал над час закъснение. От пилотската кабина капитана на полета каза, че всъщност ще останем на летище София. Не получаваме разрешение за излитане поради неидентифициран, цитирам, дрон над летището, което предизвика огромен смях в самолета. Хората вече бяха чакали предостатъчно време. Помислихме си в началото, че се шегуват с нас. Даже спътника до мен си каза, нали, това е може би опит да обяснят това необяснимо закъснение. Компетентните институции веднага са били информирани. Пристигащите самолети са насочени в безопасна зона за изчакване. Експерти посочват, че подобна ситуация крие риск. Един такъв инцидент може да коства много човешки жертви. Отново в България, по стар български обичай, след като се случи инцидента, тогава търсим решения. Апелирам държавата да си свърши работата и да изиска от конкретните участници в критичната инфраструктура да инвестират. Христо Христов, който ръководи Националния борд за разследване на происшествия във въздушния, водния и железопътния транспорт, казва, че инцидентът от снощи не е единствен. Ако се върна във времето, за 3 месеца назад, мисля, че това е третия случай. Само, че този път беше забелязан. От другите минаха северно от пистата, профучаха, деца казвам, и заминаха на изток, без да могат да се идентифицират. И тогава нямаше и самолети и не създадаха такива прецеденти. Управлението на дронове над летищата и по маршрутите на самолетите е строго забранено. Незнанието не изключва наказателната отговорност. Това, че лицето не се е запознало с регламентите, които са в нашия регион, които са за момента европейски регламенти, не означава, че той е невиден. След последния инцидент, вице-премиерът Караджов е разпоредил на ръководство на въздушното движение да предложи технически средства за ранно установяване и проследяване на безмоторни летателни средства. Ясно е, че дронът се е движил от квартал Христо Ботев, навлязал е на територията на летището, след което се е оттеглил посока Дружба. Разследването по случая продължава. Алекс Донев за инцидента с дрон, случай, който продължаваме да следим. А сега към останалите